пореден екшен на спецпрокуратурата във фонд Земеделие. Да не повярва човек, че служителите на високи постове са изпаднали в стрес. Та затова от 23 души едва 3 са смелчаците, които били на работното си място. Другите се поболяли или просто са на море. Че не свикнаха ли тия хора с подобни проверки? Те са гърмяни зайци. Новият изпълнителен директор има тежката задача да реши един тежък репутационен проблем. Нали помните, още при встъпването си в длъжност министър Танева оповести за съществуването на репутационен проблем. Всички вероятно се хванаха на въдицата, че има предвид къщите за гости. Ама те се оказаха бялка хър. Спецпрокуратурата, без да дава подробности, естествено обяви друго – разследване за съществуването на организирана престъпна група с предмет на дейност – източване на европейски средства. Странно обаче, зам-изпълнителният директор на фонда, един от арестуваните и пуснати, но все пак уволнен от управителния съвет, свикан спешно от Танева, се завърна на поста си. Часове преди това Грудев го описа в медиите като почтен човек. Тази оценка се оказа по-важна от основанията на прокуратурата. Така поредната спецакция на прокуратурата може да се окаже поредната игричка на стражария Паши, ако не попадне под зоркото око на евентуалния бъдещ европейски прокурор, румънката Кьовеши, която не си поплювала. Впрочем, наши източници твърдят, че има още 3 подобни казуса на този с алкохолния бос. А дали е така? Кой ще ти каже? Ще попитаме в кол-центъра, който ще заработи във фонд Земеделие. Една вече прилагана идея, но този път ще се изпълни със съдържание, вероятно. Все пак, пита се в задачата с много неизвестни. Могат ли свързани лица да източват евросредства? Ако се стъпва единствено на дефиницията за свързаност в закона за малките и средни предприятия, едва ли има виновни? Защо Земеделското министерство не е заложило и в други закони критерии за свързаност? Има ли лобистки критерии за одобрение на проектите? И така, подставени лица кандидатствали по мерките на Програмата за развитие на селските райони, за да избегнат лимитирания таван на субсидирането. Дали техният бос съфинансира техните проекти с незаконно придобити средства, не е наша работа да твърдим това. Може ли обаче чиновниците на фонда да установят такава свързаност? Сигурно. Най-малкото, защото е странно 10 кандидати по мярката млад фермер да са от едно и също землище и т.н. Новият шеф на фонд Земеделие започна да прилага новата политика за прозрачност в работата на ведомството. Успокои ни, че акредитацията на разплащателна агенция няма да бъде отнета. Нямало защо. Затова Земеделското министерство няма да се възползва от правото си да направи това. Дали ще бъде така и на есен след сертификационния одит? Какво ли мисли Европейската комисия по въпроса? Обаче около последната кримка потъна другия въпрос за методиката, по която се санкционират проектите по Програмата за развитие на селските райони. Тя е била като апокрифна литература, не се публикува в Държавен вестник. Кой е авторът и кой е сложил последният параф мистерия? Промени с задна дата, чудо на правото ще задейства, ама Висшия административен съд не е на същото мнение. Новото ръководство на фонда ще задействало оздравителни мерки, че кой е болен? Прокуратурата има думата.